Взимането на обосновани и правилни решения се основава на актуална, пълна и точна информация. За да работят демокрациите, управляващите и всички граждани трябва да могат да правят информиран избор. Поляризацията в обществото, свързана с вътрешната политика, войната в Украйна и пандемията COVID-19, оказва негативно влияние върху управлението и качеството на живот. Голямо безпокойство предизвиква широкото разпространение на дезинформация и език на омразата в интернет, на фона на ниските нива на медийна грамотност и на основни цифрови умения сред населението. Особена трудност представлява намирането на източници на информация. Във времето на изкуствения интелект става все по-трудно да се определи дали една информация е истина или изфабрикувана манипулация. В това обучение ще обсъждаме какво представлява дезинформацията, как се ориентираме в съвременния цифров свят и морето от противоречиви новини. Целта е да осъзнаем важността на уменията за критична оценка на информацията, да осмислим собствените си навици на медийно потребление и работа с източници и ние самите да не се превръщаме в проводник на неистини, подвеждаща информация и конспиративни теории. Технологиите се развиват много бързо, обемите и скоростта на дезинформацията растат. Обучението е най-сигурният път за уверена и безопасна работа в цифровото общество.